Здравейте! Какво е всъщност да бъдеш дарител на време? По-надолу в описанието сме описали различни казуси, които могат да бъдат, но аз ще ви го обясня много просто. Почти всеки може да бъде дарител на време. Ние имаме две категории, така да ги наречем. Едните са хора, които даряват времето си чрез услугата си, чрез експертизата си. Другите са хора, които са посланници. Сега, хората, които даряват време чрез експертизата си, те казват: аз дарявам 8 часа от времето си. След което регулярни клиенти, корпоративни клиенти или социални клиенти използват техните услуги и парите отиват в фондацията. Както може би вече сте видяли, няма заплати, проценти, няма такива неща. В моята глава парите трябва да отидат за хората в нужда. А другите хора, които много често това може да са по-млади хора или хора, които не предлагат професионална услуга, те са посланници. Те са хората, които разказват за идеята, те са хората, които ни помагат да намерим повече хора, на които да сме полезни. И всички дарители на време, и двете категории, всъщност, когато те влезнат в общността, те разполагат със същите ресурси на фондацията, които разполагам и аз. Като идеята е, че когато искаме да помогнем на някой, всеки един от нашите дарители на време може да отиде да намери човек в нужда или да види човек в нужда и да каже как можем да утилизираме ресурсите на фондацията, за да помогнем на този човек. Винаги съм гледал на Дари време и на цялото това нещо като една общност от хора, които са страхотни, които заедно помагат. И вие, ставайки дарител на време, вие може да бъдете част от тази общност и може да използвате ресурсите на фондацията, които наистина не са малко, за да помагаме на все повече и повече хора. Аз съм Робърт, аз съм основателя на фондация Дари време. Благодаря ви и ви пожелавам усмихнат ден.